Значи, вижте, не става дума за необосновано. Тук става дума за един... Излишен ремонт. Става дума за един планиран ремонт на всички детски клиники. Не само на травматологията. Това нещо е проект, който е започнат от април 2016 година. Финансиран от Министерството на здравеопазването и Министерския съвет. С отпуснати средства, които трябва да бъдат целево освоени точно за тези ремонти. От тук нататък се прави план, под който план трябва да върви този ремонт. Ми ще видите травматологията и ще видите дали се нуждаят от козметични промени. За мен това не е достатъчно да има козметични промени. Още повече, че става дума за в момента чакат ремонт половината от детска коремна отделение по детска коремна хирургия и детско гръдно отделение, които ще бъдат ремонтирани в рамките на следващите 4 месеца. А това звено, това отделение ще бъде използвано като, да го наречем, буферно, в което да бъдат местени пациентите. Взехме решение след обсъждане с травматологичния комплекс, че 20 легла, които в момента са в детската ортопедично-травматологично отделение, могат спокойно да бъдат разпределени по 4-те травматологии възрастни пациенти. Отделени са стаи, подготвени са, направени даже на някои освежаване, за да има възможност децата да се чувстват комфортно, да бъдат наблюдавани от колегите, същевременно от колегите, които се занимават с възрастни пациенти. Единствено в София има специализирана клиника по детска ортопедия и травматология. Във всички градове в страната се гледат тези болни от както възрастни, така и деца се лекуват от нашите колеги ортопеди и травматолози. Не съм съгласен, защото и до сега е имало случаи, когато ние сме лекували деца под 18 годишна възраст. Те са били настанявани на съответните етажи и след това са били карани към операционната. Напротив, прави се една много добра организация, за да бъдат по-добре гледани децата, не само от колегите от детската травматология, а и от колегите, които са дежурни от възрастната травматология. Извинявайте, мога ли аз да се намеся? Аз съм шефа на ортопедично-травматологичния специализиран комплекс към Пирогов. Казвам се Диан Анчев. Организацията за начина на лекуване на децата вече е направена. Тя ще бъде перфектна, може да го проверите след една седмица или 10 дена. Няма да има разпръсване на деца. Има възможност една от клиниките или две от клиниките да поемат децата. Тоест не става просто за никакво разпръсване. Сега другото нещо, което е изключително важно, ние много отдавна мечтаем да се направи ремонт на детска клиника. И не само на детска клиника, навсякъде в Пирогов. Сега е момента, разбирате ли, трябва да се ползват средствата и да се направи всичко както трябва. То никой не отрича това. А какво като ще се прави, ще се направи сериозен ремонт, за да може клиниката наистина да стане по европейски стандарти. Благодарение на миналото правителство, това нещо е заложено като средство, за което ние благодарим. Става въпрос за нашите деца и за нашите пациенти. Сега ще ви го обясня за буферната зона. В момента имаме 22 легла в детска коремна хирургия. Тя е свита максимално. Тези 22 легла, когато излезе в ремонт, ще видите, ще бъде показано, тези легла трябва някъде тези деца да отидат да се лекуват. Единственото място, където може да се поеме това лечение на децата, е това отделение. И затова децата от тук, ви казах, ще бъдат разпределени в травматологичните клиники, но това не значи, че ще бъде прекъснат лечебния процес. Нито ще бъдат спряни плановите операции, нито ще има проблем с спешните операции. Спешният травматологичен кабинет работи, противошокова зала от утре работи, манипулационна с превръзки и първична обработка на раните от утре ще работи като отделен кабинет. Така че не става дума за... така че от тук нататък разбирате, че ние за да дадеме фронт на ремонта, за който сме поели ангажимент, че следващите 4 месеца трябва да бъде завършен, за да може да влезат от фондация Америка за България и Малки герои, да влезат и да направят допълнителното естетическо оформление, така че до края на септември всичко да е приключило. Става дума за 4 клиники, които, включително и приемното, където е в началото входа, всичките те ще бъдат готови, живот и здраве, надявам се, до края на септември. Сега, обаче има нещо такова. Целият екип, който работи в детска травматология, ще бъде разпределен при нас в възрастна травматология. Тоест, децата отново ще бъдат обслужвани от същият персонал. Разбирате ли за какво става въпрос? И второ нещо, което е изключително важно. Аз никога няма да се съглася моето дете, ако тук в момента се прави ремонт и му се блъска с всякакви машини, знаете какво представлява ремонт, това дете да лежи тук и да се прави междувременно ремонта. Вие бихте ли се съгласили на такова нещо? Вие като си правите ремонт вкъщи, в същата стая, в която се ремонтирали, живеете. След ремонта ще бъде открита с ваша помощ
може би ще поканим и хора от църквата да бъде осветена новата клиника и децата ще започнат да се лекуват адекватно в адекватна среда. Това ще се случи след няколко месеца. Ще вижте, освен доктор Кацаров, който си е подал заявление за напускане, тече му едномесечен срок. Той е депозирал го при професор Ренчев, който е шеф на травматологичния комплекс. От утре ще му бъде даден ход към съответната инстанция, което ще дойде при мене. Ако аз лично два пъти се обадих на доктор Кацаров и го помолих за среща, той до момента не се е отзовал. Утре до обяд най-вероятно той ще бъде на моето бюро и ако той продължава да не желая да има среща, аз ще му дам ход. Има ли информация? Единственият специалист, който си подава документите за напускане е доктор Кацаров. Единствени. Има един санитар и една сестра. Сестрата обявила, че сте напуснали още преди месец и половина, което няма нищо общо с ремонта. Питайте ме за отделението. Просто госпожата си е намерила... Не, за вас може да е важен. Професор Балтов, имате ли необходимия ценз да управлявате Пирогов? Смятате ли, че след като съм 4 години шеф на клиника, нямам ценз? Аз ви питам, имате или нямате? Питам ви, вие какво смятате? Не, лично, просто... Значи аз ви казвам, проверете си каквото искате. Проверявайте, това е ваш проблем. В търговския регистър показва, че имате освен дипломите и удостоверения, които имат ли статута на квалификация по здравен менеджмент? Имат, разбира се, минималният да бъде 200 часа, а аз имам 240 часа. Повече мисля, че няма какво да го коментирам. Ако искате, дайте да видим стаите, за какво става. Въпросът е, че вие сте изкарали 240 часа, но дали имате документ да пия се едно... Вижте, преди толкова много години тогава не, тогава не беше изобщо по този начин поставен въпрос. Въпросът е, че вие сега ставате е много директор по-различно. Трябва да отговаряте на сега действащите правила. Това вие го казвате. Вие от кога сте репортер? Отдавна съм репортер. Еми, само за имате. Имате ли диплома за репортер? Само за имате. Значи, понеже се измества разговора в друга посока. Значи, говорим за организацията на травматологията, тя ще бъде перфектно обещана. Ви става въпрос и за нашите деца. Другото нещо, което е много важно, факт е, че колегата е вписан и вече има електронен подпис, значи юридическите структури, които са проверили документите и са признали, че той може да взема този пост, тези въпроси трябва да се обърнат към тях. Въпросът е, че 2015 година е прията наредба, според която трябва да имате документ за завършено. Не само, че сте изкарали курсовете, т.е. да сте минали съответно. Добре, ако искате да ми задавате въпроси за ремонтите, съм на среща. Ако искате, заповядайте, разгледайте. Това е отделението по детска травматология. Какво имаме другите въпроси? Заповядайте да видим клиниката. Какво му е? Аз ще си защита позиция, но в момента говорим за други неща. Личните атаки... Какво е на въпроса за това дали имате съответната тъпия необходима? Добре, благодаря ви. Приключихме.